Здравейте! Днес ще си говорим за това как да разберете кое е това, което ви прави бедни или недостатъчно богати и как да го промените. И въпреки, че на слайда пише невидимите сценарии на богатството, то ние по-скоро ще си говорим за уловките на бедността. И ако искате да разберете кои са те, задължително останете до края на това видео. И не забравяйте да се абонирате за канала и да поставите лайк още сега. Човек живее не в реалния свят, а в света на своите представи за него. Какво означава това? Че ако вие сте убедени, че всички мъже са глупаци, то животът ви ще се подрежда по такъв начин, че наистина ще се убеждавате отново и отново в това, че всички мъже са глупаци. Или ако един мъж смята, че всички жени са използвачки, то живота ще се стича така, че той ще търси и намира доказателства за това свое убеждение. Мозъкът функционира чрез две основни системи – мислеща и доказваща. И това, в което сте дълбоко убедени, доказващата система ще намира всякакви начини, за да ви го докаже. Тя ще сканира реалността около вас, за да намери безспорни потвърждения за това. И ако се обърнем към богатството и парите, ако човек вярва, че не може да спечели достойни пари, че ако не може да печели много пари, ако човек вярва, че няма пари, то той отново и отново ще намира в живота си потвърждение на това. Защото човек, както казах, живее не в реалния свят, а в света на своите представи за него. Тоест, как той вижда този реален свят всъщност. И тук огромна роля играят така наречените финансови негативни убеждения. Ограничаващи вярвания за парите. Такива има много. Аз имам събрани около 200, но тук съм посочила над 130. Това не са просто случайни мисли. Това са такива изрази като срамно е да си богат, много е трудно да печелиш пари. Вече всичко е заето, няма места където да се реализираш и да печелиш достатъчно. Не съм роден богат и никога няма да бъда. Това са такива убеждения, които вашият софтуер, в кавички, вашият мозък, вашето съзнание и подсъзнание несъзнателно използва, за да оправдае вашето бездействие и да ви държи в зоната на познатия дискомфорт. Защото това не е комфорт, а дискомфорт. И кое е опасното, когато имате множество такива ограничаващи вярвания? Пример за такива виждате в момента на екрана. Че те не са просто абстрактни мисли, а те буквално започват да диктуват вашата реалност, в която живеете, и определят вашите финансови резултати. Те се превръщат в така нареченото самоизпълняващо се пророчество. Както казах, във вашия мозък има две части. Едната мисли, а другата доказва. И това, в което сте убедени, за това ще намирате доказателства. И ако дълбоко в себе си вярвате, че е невъзможно да се печелят достатъчно пари, вие несъзнателно ще устроите живота си така, че постоянно да намирате доказателство на този свой възглед, на това свое вярване. Много често негативните убеждения са просто извинение, което прикрива мързел или нежелание да се поеме отговорност. Много често чувам хора, които казват: в България не може да спечелиш честен труд. В България богати хора с честен труд няма. Аз лично мога да ви дам няколко примера на Прима Виста. Още сега, ако ме питате. Знам такива. Намерете вие вашите. Потрудете се, ако имате такова убеждение, за да намерите хората, които са изкарали големи пари с честен труд. Или аз съм се родил в бедно семейство, затова никога няма да бъда богат.
Знаете ли колко примери има на хора, които са родени в бедно семейство и са станали богати? Един от тях, за който се сещам на Прима Виста, е Наталия Кобилкина. Чела съм нейната книга и не само познавам нейната биография, но има и много други. Когато човек използва тези убеждения като оправдание, той сам се освобождава от това да трябва да прави усилия, за да търси решение на проблемите си. Следващото изключително важно нещо, което правят тези убеждения, е, че те ни вкарват в така наречения триъгълник, драматичен, на Карпман по отношение на парите, за който ще си говорим подробно по-нататък във видеото. Ако искате да разберете какъв е този триъгълник и как всъщност той ви прави бедни, задължително останете до края. Тези убеждения също така предизвикват финансови самосаботажи. Ако вие вярвате, че парите развалят човека, че богатите са лоши, че околните ще ви намразят, ако имате много пари, то честито. Вие подсъзнателно отблъсквате финансите от живота си, за да останете добри. И този страх от парите обяснява защо някои хора, щом се здобият с малко пари дори, веднага бързат да ги похарчат. Също така тези негативни вярвания ви пречат да виждате възможностите. Вие смятате, че възможности няма, че те са вече изчерпани, че за вас нищо не е останало. Например, вярването: парите са абсолютното зло, или парите са мръсни, парите носят зло. Всъщност, парите не притежават собствен морал. Те са просто инструмент. Имала съм честта в другата си професия да се срещам с много богати хора и никога няма да забравя как тези хора извършваха плащания на огромни суми и казваха: нали знаеш, за нас парите са просто инструмент. Те са просто инструмент. Те са мощна лупа, която увеличава това, което вие носите в себе си. За чистия човек всичко е чисто. И парите са инструмент като лопата. Например, представете си лопатата, с която се копае на село. Виждали ли сте права лопата? С нея можеш да създаваш, но можеш и да рушиш. Всичко зависи от човека. С парите също можете да направите и зло, и добро. Затова проблемът са не парите, а това как ги използва даден човек. И парите са просто един инструмент. Както една лопата не може да свърши нищо сама, така и това дали парите ще са зло или не, зависи от човека, който държи този инструмент в ръцете си. С тях може да се твори както зло, така и добро. И тук отиваме към така наречения финансов драматичен триъгълник. Това е триъгълникът на Карпман, световно известен в психологията, но специално разгледан в темата на финансите. Отношението към парите най-често е една патологична игра. Защо патологична? Защото човек се върти непрекъснато в нея без да излиза. Защото човек се върти в един безкрайен цикъл между три роли: жертва, преследвач и спасител. Когато човек е в ролята на жертва, той изпитва нужда от средства и постоянно търси финансова помощ. Той се жалва: моята съдба е такава, отново нямам пари, несправедливо е, помогнете ми. Жертвата несъзнателно се поставя в ситуации, в които да бъде измамена или въвлечена в финансови афери, за да предизвика съжаление у околните. Човекът, който живее от позицията на жертва, очаква парите да получи като дар, често настоява да му бъде направена отстъпка, често вярва, че по-богатите са длъжни да споделят богатството си с него. И на него са му виновни други. Отговорността е винаги в другите, не в него. Държавата, икономиката, съдбата, хората, майката, бащата, лелята, бабата, дядото, до 18-то коляно, който се сетите. Този човек прави всичко друго, но не и да поеме отговорност. И тук въпрос към вас. Вярвате ли, че животът или хората са несправедливи към вас по отношение на парите?
Очаквате ли финансова помощ като дар? Чувствате ли се постоянно нуждаещи се? Смятате ли, че никога няма да станете богати? Не е нужно всичко от това да е на лице. На един отговор да има да, то вие вече проявявате в някаква степен позицията на жертвата. И жертвата се чувства безпомощна и може да измисли куп оправдания за това, че няма пари. Майстор е на оправданията. Следващата роля в този драматичен триъгълник е финансовият спасител. Спасителят не цени собствените си пари и рядко ги харчи за своите нужди. Вместо това той финансира другите, за да се чувства значим и в ролята на супермен. Често работи безплатно, занижава цените на услугите си, раздава пари на заем и в кавички забравя да си ги поиска обратно. Той просто не може да си ги поиска обратно. По този начин той нарушава здравословния баланс между даване и получаване, позволява на други да го използват и в крайна сметка самият той остава с малки пари. И тук бих искала да се запитате. Смятате ли, че ако сте богати, сте длъжни да помагате на всички? Имате ли навика да работите безплатно, да не занижавате цената на труда си, да раздавате парите си или да давате назаем, да забравите да си ги поискате? Спасителят не цени парите и ги пилее за нуждите на другите, защото по този начин той се чувства значим. Как може да разпознаете, че сте влезли в ролята на спасител? Не цените парите си и пренебрегвате своите нужди. Рядко харчите за себе си. Но за сметка на това пък прекрасно харчите за другите. Работите безплатно или подбивате цените си. Имате навик да предоставяте труда си без пари или изкуствено да занижавате стойността на услугите си. Давате назаем и в кавички забравяте да си ги поискате. Имате нужда да сте супермен, да усещате, че светът се крепи на вас. Отглеждате жертви и тайно се смятате за по-умни. Какво означава това? Че с вашите пари издържате финансово един или повече души, които биха могли да се издържат сами, но те живеят от позицията на жертва и вие се явявате техен спасител. Или оказвате мечешка услуга на околните. Помагате постоянно на някой, но по този начин вие всъщност им вредите, защото вие ги лишавате от тяхната инициатива и ги лишавате от възможността сами да изградят нужните навици и умения, за да решават своите житейски задачи. Третата позиция в този драматичен триъгълник е финансовият преследвач. Това е човекът, който използва парите или пък липсата на парите като инструмент за власт, влияние, наказание спрямо другите. Той манипулира околните, като сам решава на кого да даде и от кого да вземе, поставяйки жертвите в тежка финансова зависимост и шантаж. Той активно обвинява другите за собствените си финансови затруднения. И тук се запитайте, обвинявате ли другите, държавата, икономиката, родителите за собствените си финансови проблеми? Смятате ли, че богатите са алчни, жестоки, крадци? И ключовото в този триъгълник е, че никой не стои никога в една роля. Ролите се сменят. Човек непрекъснато минава от една роля в друга. И човек, живеейки в този триъгълник, блокира възможността да има повече пари, блокира възможността да развие благосъстояние. И за това е изключително важно човек да се научи да излиза от този драматичен триъгълник и да започне да живее от позицията на създател. За да станете богати, вие трябва да живеете от позицията на създател. Изходът изисква 100% отговорност. Създателят е този, който разбира, че сам е причина за всички следствия в живота си. Той не спасява, не съди и не се оплаква. Той създава стойност. Ето какви стъпки можете да предприемете, за да излезете от драматичния триъгълник и да започнете да живеете от позицията на създател. Спрете да бъдете жертва. Престанете да се оплаквате, че животът е несправедлив. Да очаквате парите като дар или несъзнателно да се забърквате в финансови измами, само за да предизвикате съжаление или да получите чужда помощ. Спрете да бъдете спасител.
Не предоставяйте услугите си безплатно. Не занижавайте цените си. Не раздавайте пари на заем, за да се чувствате като супермен. Предлагайте помощта си само на тези, които имат реален интерес и са готови да работят с вас при условия изгодни за двете страни. Даването на пари на заем често поставя другия човек в позицията на длъжник и го изкушава да ви измами, с което вие му оказвате мечешка услуга и го превръщате в предател. Затова е важно да се научите да не давате пари на заем. Също така не занижавайте изкуствено цените си. Убеждението, че трябва да работите повече за по-малко пари, за да бъдете високо оценени, е негативно и води до бедност. Ако предлагате качествена услуга за твърде малко пари, вие нарушавате баланса между даване и вземане. И ако услугата, която предоставяте, е достатъчно голяма, сложна, изисква сериозни ресурси, то и заплащането за нея трябва да бъде съответното. И да не изпитвате срам за това. Важно е да умеете да искате сума, която усещате като достатъчна. Да се учите да договаряте всичко в самото начало, за да не изпадате в неудобни ситуации, абсолютно задължително да обсъждате условията предварително. Преди да започнете работа, уточнете с клиента какво точно включва, какъв ще бъде резултатът, колко ще му струва, колко време ще отнеме, и когато имате тази договореност, не я нарушавайте. Изисквайте сума, която усещате като достатъчна. Правилната цена е тази, при която ясно усещате, че сте получили достатъчно за вложения от вас труд. Ако вземете по-малко, отколкото заслужавате, рискувате да влезете в ролята на спасител. И след като приключите работата, дълго време да изпитвате разочарование и усещане, че с вас са постъпили несправедливо. Аргументирайте цената си чрез ползите за клиента. Ако изпитвате неудобство или срам да назовете стойността на труда си, това означава, че не сте уверени в ползата, която създавате. За да се справите с това, винаги обвързвайте цената с конкретни решения и предимства, които клиентът получава. Можете да кажете, вие получавате това и това струва тази сума. Може да тренирате тази формулировка пред огледалото, докато изградите автоматизъм и увереност. И за да има баланс, е важно да се научите да приемате с благодарност. Балансът изисква не само да давате, но и да приемате лесно. А ако се притеснявате да вземате пари за труда си, изградете си навика съзнателно да си казвате или да произнасяте на глас «Аз приемам с благодарност». По този начин, вие затвърждавате уважението към себе си. Също така, за да не се превръщате в спасител и да излезете от тази роля, е важно да помагате само когато човекът от среща е изразил явно интерес да получи тази помощ. Не се опитвайте да бъдете супермен, на когото се крепи светът. Научете се да казвате не следваща важна стъпка. Колкото и голямо неудобство да изпитвате, откажете нечия молба тогава, когато на вас не ви е удобно, когато на вас не ви е изгодно, когато нямате желание. Може да използвате фрази като «позволи ми да ти откажа», «това противоречи на правилата ми», «не искам да разчиташ на мен за това». Започнете да цените собствените си нужди. Спасителят не цени парите си и рядко ги харчи за своите потребности. Използвайте техниката «Аз си разрешавам», за нея ще ви разкажа малко по-подробно по-нататък. Също така, за да излезете от триъгълника, е важно да спрете да бъдете преследвач, защото, както казахме, там има 3 роли, а не една. Престанете да обвинявате другите за собствените си финансови затруднения и не използвайте парите като инструмент за шантаж, контрол или наказание на околните. Друга практика, която може да ви бъде изключително полезна, за да излезете от триъгълника на Карпман във финансите, е да се учите да се фокусирате върху победите, а не върху проблемите. И за това може да ви помогне воденето на дневник. Основната цел на воденето на дневник е да спрете да фокусирате вниманието си върху проблемите и да го насочите към успехите си, защото където е вниманието, там е и вашата енергия. Как да го направите? Как да си водите този дневник? Първата стъпка е сутрешно планиране, т.е. сутринта още като се събудите, започнете деня си с въпроса:
Какъв би бил най-добрият резултат за мен днес? Мислено преживейте предстоящия ден и си поставете намерение да свършите задачите си с радост, в мир със себе си и носейки реална полза за вас и за околните. Това тренира синхрона между вашите мисли, чувства, думи и действия. И това е изключително важно. И следващата стъпка е записването вечер. Записвайте си своите победи в края на всеки ден. Отворете дневника си и се запишете писмено какви са били вашите победи през деня и с какво можете истински да се гордеете. Дори и да са малки стъпки, важно е да ги фиксирате върху хартия. Тази практика е ключова, защото фиксира вниманието ви върху успехите, а не върху проблемите. Където е вниманието, там е и енергията. И когато изпълнявате това ежедневно, вие плавно започвате да излизате от този разрушителен драматичен триъгълник. Започвате да обучавате съзнанието си да вижда новите възможности. Доказвате си, че сте способни да постигате реални резултати, че се движите напред и че имате пълното право да се гордеете със себе си. Друга важна техника е така наречената практика "аз си разрешавам". Когато усетите, че старите навици и ограничаващи мисли ви завладяват, използвайте утвърждения, за да се дадете позволение за промяна. Кажете си: "аз си разрешавам да имам доход от еди какъв си размер, примерно всеки месец". Или "аз си разрешавам да позволявам достойно заплащане за труда си". Или "аз си разрешавам да имам пари, които покриват еди си какво си". Формулирайте и запишете своето позволение. Вие сте човекът, който трябва сам да си даде разрешението. "Аз си разрешавам да имам това, от което се нуждая", примерно. "Аз си разрешавам да бъда търсен специалист в своята сфера и да печеля достойни пари". Или "аз си разрешавам, занимавайки се с това, което обичам, да получавам достойно заплащане за труда си и да постигам своите желани финансови цели". Веднага след като си дадете разрешение, задайте си активиращ въпрос, а именно въпросът: каква конкретна стъпка във връзка с това разрешение избирам да направя в най-скоро време? И тази част е критично важна, защото прехвърля фокуса от просто утвърждение към поемане на отговорност и действие. Изберете конкретно действие, ясно, изпълнимо, което ви доближава до целта и което може да направите още сега. Запишете го и не просто го запишете, а се постарайте да го направите в рамките на не повече от 72 часа. Реализирайте го в действителност. И тогава вие ще почувствате огромно облегчение, че сте спазили обещанието, което сте дали на себе си. И ще натрупвате откритие и увереност в собствените си възможности. Също така е важно да завършвате делата си и да не оставяте празни обещания. Когато изпълнявате обещанията си както към себе си, така и към другите, това освобождава енергия, която след това можете да превърнете в пари. Също така е важно да проверите за крайности и категоричности в речника си. Негативните убеждения съдържат думи като "винаги", "никога", "парите винаги минават покрай мен", "никога няма да стана богат" и други такива. Изключително важно е тези негативни убеждения да се учите да преформулирате. Например, страх ми е да озвуча, да кажа своята цена, с "моята цена отразява създадената за клиента стойност". Или "за да преуспея трябва да се жертвам", може да се превърне в "превръщам времето си в майсторство, правейки това, което обичам". Или "парите винаги минават покрай мен, аз каня парите в живота си, имам капацитета да ги управлявам". Може да преформулирате убежденията, които сте намерили в себе си, така както на вас ви харесва. И знайте, че даром няма нищо. Всяко нещо има цена.
Когато не плащате с пари, вие плащате с другия най-ценен ресурс, а именно вашето време и вашето внимание. И най-сигурната инвестиция винаги остава тази в собствената ви компетентност. Тук виждате на слайда практиката, за която вече ви разказах, а именно аз си разрешавам. В случая е даден пример с аз си разрешавам да печеля достойно, правейки това, което обичам. И както ви казах, трябва задължително да определите първа стъпка, която да направите. Тази практика също ви разказах за намерението сутринта, действията и вечерта записване какво постигнах днес. И ще завършим с това, че вашият ум работи безотказно. И вие сте този, който може да избере за какво да мисли за себе си, за парите и това, което изберете да мислите, животът ще ви го докаже. Вие сте архитект на своята реалност. Изградете я такава, каквато искате да бъде. И ако имате нужда от помощ в това, то задължително се абонирайте за канала, следете новите видеа, заповядайте в моя телеграм канал, където публикувам още повече информация. Линк ще намерите отдолу под видеото. И моля ви, не забравяйте, ако ви е било полезно, поставете един лайк, напишете няколко реда в коментар, споделете с ваши близки, познати, приятели, роднини, колеги или с когото и където се сетите. По този начин вие ми помагате да правя повече видеа в бъдеще, да развивам канала си и да бъда полезна на колкото може повече хора. Благодаря ви за вниманието. С вас бях аз, Златина, трансформационен коуч, психолог и арт-терапевт. До нови срещи!